Американският президент Доналд Тръмп похвали военните осъществили атаката в Сирия. Тръмп се обърна към тях в Твитър. Поздравявам нашите страхотни военни мъже и жени, които представиха толкова добре Америка и света при атаката в Сирия, написа американският президент. В петък Съединените щати изстреляха 59 крилати ракети по военно летище в сирийската провинция Хомс. Като причина стана извършеното тази седмица химическо нападение срещу цивилни в провинция Идлип. Атаката на Съединените щати беше подкрепена от редица европейски страни. България обяви, че приема ударите като част от усилията за решаване на проблема с химическите оръжия в Сирия. Според американския министр на отбраната Майкъл Фалън, Русия носи косвена отговорност за всяка цивилна жертва в Сирия. В интервю за Вестник Сънди Таймс Фалън заяви, че принципната подкрепа на Москва за режима на Башара Сата е неприемлива и трябва да бъде преосмислена. Той подкрепи решението на Доналд Тръмп за удари срещу военна база на сирийските правителствени части, като по думите му това е било единственото правилно решение след химическата атака в Идлип. Смяната на режима в Сирия е един от приоритетите на администрацията на президента Доналд Тръмп. Това пък каза в интервю за CNN постоянният представител на Съединените щати в Организацията на Обединените нации Ники Хейли. Държавният секретар Рекс Стилърсън, като че ли взе малко по позиция по отношение на Асад, като заяви да в интервю по телевизия CBS, че първият приоритет на Вашингтон е да надвие ислямска държава. В същото време пък стотици подръжници на режима в Дамаск излязоха по улиците на Нью Йорк и Лондон. Протестиращите издигнаха плакати с надписи Долу ръцете от Сирия. Митингът на Юнион Сквер завърши с блъсък с полицията. В Джаксънвил, Флорида също се стигна до сблъсъци между протестиращи и полиция, при което бяха задържани шестима души. Протести имаше още в Вашингтон, Бостън, Лос-Анджелес, Чикаго, Сан-Франциско и Сиатъл.